Jesse. Ако се замисля дълбоко, първи впечатление са, че съжалявам. Съжалявам от това, че според мен нашия отбор повече изключи, но може би не заслужаваш. Такива мачове, които започват много добре, създаваш ситуации и изведнъж получаваш гол без да има ситуация реална, без да се надигравам. Не може да се позволим в следващите минути психологически да рухнем и едва ли не да дадем инициативата на отбора на Етър. Естествено, те са имат тяхните достойности, те са си силните страни, които мисля, че бяхме запознати доста добре, но точно в тези ситуации се показва, че трябва много да променим, за да може през цялото време, от първата до последната минута, да контролираме начин на игра. Много примери в световен мащаб. Вчера го видяхме на българска земя. Борка Победа, който да пусна два гола от доста добри качества и действия на футболистите на отборец, но през цялото време от първата до последната минута те вярваха и успяха чрез начина, по който искат. Това искам аз опитвам да наложим, защото мисля, че това е начин за развитие, а не да се психологически, когато победем и вече сме големи отбор, почваме да се предаваме много по-добре и се случат някои неща, които наистина се случат на тренировки. Там трябва да поработим, но поздравявам домакините. Мисля, че се получи един остър матч, в който както можехме да загубим, така можехме да спечелим. Може би реално резултат е равен. Да поздравя и града, защото утре така е един празник, където е тук подписана конституцията и с крайна сметка футбол е за феновете. Се надявам повече зрители да идват на стадионите. Ако не сме създали ситуация, ще го отчита на емоция. Но ние създавахме, мисля, че през първото време две ситуации чисти 100%. През второто Камбуров една, Вандерсон, имахме други ситуации, които по-добре можем да ги развим. Отдавам го на това, че футболисти искаха, отдавам го на характер, отдавам го, че те виждат, че могат, но все още има отделни детайли, които трябва доста да работим. Доста силни контратаки, за да уточним. Вижте, Етър си има своите достоинства, имат нужните изпълнители, които си има силните страни. Опитахме се да ги нейтрализираме, но някъде не успяваме. Но аз не се притеснявам от това нещо. Аз се притеснявам от това, че нашия отбор днес с топка, мисля, че ми хареса, можем и по-добре естествено. Но без топка не беше това, което искам. След загуба на топка реакцията не беше много бавна. Оставяхме Етър да излизат от ситуации и по този начин те успяваха да реализират тяхните контратаки.